Здравейте, уважаеми зрители! В най-женския месец, март, ви срещаме с една красива и много интелигентна жена. Удоволствие за мен е да ви представя Гергана Павлевичина Стоянова, чието гости в Орифлейм, в нейния офис на Орифлейм сме днес. Здравей, Гери! Здравейте! Изключително ми е приятно и на мен да ми гостувате. Нека да кажем какъв е повода за това да бъдем тук днес. Ами поводът е 25 годишнината, която чества Орифлейм България тази година. Всъщност през 2019 Орифлейм отбеляза в своя 25 годишен юбилей на българския пазар, в през които години, т.е. Орифлейм спечели верни почитатели на продуктите в България. Също така даде възможност за собствен бизнес или за допълнителни доходи на много хора. Ти самата от колко време си в Орифлейм? Аз самата съм в Орифлейм вече 14 години, но директор съм от 4. Как се чувства една жена да работи, правейки останалите жени по-красиви? Първо на този въпрос искам да ми отговориш. Изключително се чувства една жена, която прави другите жени красиви, но още по-изключително се чувствам, когато виждам блясъка в очите и правя щастливи другите, и не само жени, защото давайки възможност за собствен бизнес, всъщност тук в Орифлейм имат възможност и мъже, които са изключително успешни, и удоволствие. Удоволствие просто да виждаш как блестат очите на другите хора от среща. Кажи ни още нещо. Нека да се върнем всъщност на повода, по който сме тук. 25 години Орифлейм на българския пазар. Ами, както казах, 25 години красота, щастие, сбъднати мечти, стотици хиляди щастливи консултанти, милиони доволни клиенти. И всъщност в тази връзка и в това, което ти обяви в най-женския месец, месец март, решихме да си партнираме с вас, и за мен е изключително голямо удоволствие. Създадохме една прекрасна игра, но това беше старта и началото. Мисля си, че партньорството ни ще продължи за напред и до края на годината всъщност ще отбелязваме годишнината по най-различен начин, за да може все повече и повече жени да бъдат красиви и да бъдат информирани. Защото информираната жена всъщност е и по-красива. И като казах красиви, много е важно за личното самочувствие преди всичко, за да бъде човек красив, да се погрижи. Да се погрижи за визията си, най-вече за лицето си, за косата си, ако щете. И заради това тези грижи, колкото се може по-навреме да се подготвят, толкова по-добре. Сега сме в един красив месец, който обаче е много и променлив. До вчера видяхте какво беше времето, днес какво е. Нали? Абсолютно типично като нас жените. И тези промени изключително голямо влияние оказват върху нашето лице. Идва лятото след това, още по-големи промени настъпват и още по-голям стрес за нашата кожа, и поради тази причина кожата ни трябва да бъде защитена. За да бъде защитена, трябва да се погрижим с едни минимални малки стъпчици, 4 на брой, с които можем точно за 2 минути да изглеждаме прекрасно. Ще издадеш ли на нашите зрители кои са тези стъпки? Много набързо, няма да се впускам в подробности, но те са следните. Сутрин и вечер, почистване и тонизиране на кожата е изключително важна стъпка, след което ни трябва хидратацията, т.е. първо да се погрижим за околоочния контур, една зона, която неминуемо издава възрастта ни, и да я защитиме, хидратирайки я, защитавайки я през деня и хидратирайки я вечерта. Абсолютно кратки стъпки за точно 2 минути. Това ли е всичко? А как можем да надграждаме и как можем не само да защитим, но и да подчертаем красотата на кожата и на лицето си? Естествено, на помощ идва и цветната козметика. Нали, защитата идва с бялата козметика, но след това, за да надградим, е цветната козметика. Но в някои от следващите интервюта можем да издадем тайната на вашите зрители и читатели, как могат да бъдат още по-красиви, подчертавайки красотата си със цветна козметика.
Това беше Гергана, уважаеми зрители, която даде ценни съвети как да защитим кожата си и как да се погрижим за нея през променливото време. Очаквайте в следващите епизоди, в които Благоевград Нюс и Орифлейм ще си партнират още такива ценни съвети. За финал, Гери, какво ще пожелаеш на всички, които са изгледали това интервю? Искам да им пожелая да бъдат преди всичко щастливи. Съвременната жена, за да бъде щастлива, е добре да бъде красива.